Тати? Тонке? Всеки са, татко. Келосатки. Играеш ли си, даде? Малката ми дъщеря се играе. Колко хубаво, прекрасно е. Дъщеря с татко да се играе. Да се занимаваме малко с децата ни, да се грижим за тях, както нашия Отец Исус Христос, Господ Бог, се грижи за нас. Ние сме ти благодарни, Боже, в името на Исус. Благословено да е Твоето име от века в века. Халелуя, халелуя. Тук е един брат от нашата църква, е тук при нас. Дойде, прекрасно семейство са. Децата си искат понякога своето, искат внимание, да обръщаме ние на тях. Децата искат вниманието, така и ние искаме вниманието. В смисъл не е това, което ние искаме. Ние се грижим за нашите деца и ние сме благодарни на нашия татко Исус, както Той се грижи за нас и за нашите деца. Ние сме много благодарни, че в името на Исус за днескашния ден сме ти много благодарни. Радвам се много, че сме здрави, че може да правим това, което ти искаш, да бъде Твоята воля, както на небето и така и на земята, Боже. Ние те благодарим за всичко и ти давам днескашния ден слава, хвала и чест и почет на Тебе, Боже. Само на Теб, Татко Исус. Благодарим ти. Амин.